Вижте какво става в село Склава. Гледайте. Наводнение. Да не говорим на стадиона и малко по-надолу какво беше. Да, гледайте хора, гледайте. И продължава? Гледайте хора. Гледайте, бе. Гледайте докъде продължава това. Гледайте. И се увеличава. Гледайте там. Ние първи клас, като бехме, имаше даже и земетресение тук, заклянам се, брат. Гледайте. Наско тогава не беше на училище. Гледайте, там. Правише се на болен човек. Вижте хора. Гледайте. Мале. Чакай да го снимам за по-хубаво. Свърши, май. Хора, тук по-напред ще има още. Мислим. Ето пак се започва. Ето вижте, гледайте, бе. Там, да, гледайте. Да, бе, гледай, ще става. Гледайте, май тук наспираме. Искам това, който се познава с новините, да го пусне. Който се познава с новините, да тагне новините. Всяки го качва. Мале. Гледайте, бе, гледайте, червена кръв. Това е кръв. Не е кръв. Хора, това е кръв. Това е кален. Не, гледайте. Брат, кръвта вече е червена. И сега по-надолу в Джигурово ще стане там, да видиш лока. Хора, оставаме да гледате. Гледай, бе, гледайте, майка. Хора, гледайте какво правят къщите, гледай. Остави ги хората, не да си го гледат. Остави камерата тук. Да падне добре. Дръж ga ти само отстрани. Гледайте, видяхте ли? Гледайте, ние само говорим. Гледайте за какво става да въпрос. Само да ходим малко след 5 минути, гледайте хора, гледайте. Сега тук е свършил, ти гледай на горнишка. Хора, и тук направи това цело кръг от вода, гледайте. И продължава нагоре. Това направо стана Андибул Морко. Сега хора ке стоим тук, да видите след 2 минути какво ке стане. Сега сме наблизо до хора, искам да тагнете всички новините. Моля ви. Това искам да го тагнете в новини, Нова телевизия. Там гледайте. Гледайте. Не можем да увелича, гледайте. Не се гледа хубаво, ама гледайте за какво става въпрос, гледайте. Дигни по-нагоре да видят. Гледайте. Гледайте. Сега свали камера. Е тук, хора, гледайте, тук са какво става, гледайте. Сега от тук се почва телевизия. Мале, само ме е страх да не се хлъзнем. Чакайте, хора, гледайте и се почва от тук. Сега ке видите на едно баиче, къде са нагоре надолу, сега какво ке стане.